Колечката са за вас. За първи път ли? Да. Хващате двата оста и ги дайте напред към мен. Извинявай, не чувам. Пускай. Хванете двата оста и ги дайте към мен. Напред. Смело. Да? Така трябва да ги държите през цялото време, за да върви количката. Ако искате да намаляте, пускате внимателно назад. Разбрах. Не трябва да ги пускате, не трябва да спирате по трасето, забранено, защото като пуснем количка за вас, може да ви настигне да ви блъсне. Може да намаляте, но не и да спирате. Готови ли сте? Да. Айде, почвай да снимаш. Аз съм почнал. Всичко добро. Намали болят. Тук може да е бързо. Ето тук не е обезопасено. Ох, добре, мрежи. Аз съм Спайдерман! Аз направо лета! Внимание, остри завои! Това си заслужава, дядо! Да, това си е дълго! Пак падна дърво. Ама спокойно. Тук сега. Накланяме се. То се едно по магистралата върви, дядо. Тук магистрала. Къщичка. Може, че. Спасение време. Дръж телефона. Държа го. Давай, да спирай. Давай, че количката е отзад. Кръговото. Не спирай, че отзад е количката. Май. Не. Кръговото! Добре, снимал съм. Чакай, че си казвам леле, аз ако не съм снимал. Там, давай, не спирай. Камера! Кравички! Магистрала Тракия. Не спирай. Давай, ти не трябва да спираш. Значи явно просто там малко се спира. Започва скачване сигурно за това. Ама колата зад нас. Сигурно трябва да стигнем до там. И изкачване. Освободете спирачките назад. Направи го, дядо. Назад. Да. Сигурно са много ще ни засилили. Няма да ни засилвам. То сега ще ни тръгне да ни изкачва то нагоре. Въженцето. Ето сега нещо като най-страшното. Изкачването. Дано това... Хвани се, дядо. Назад. Догър. Краката ми ще паднат. Снимаш ли? Да. Тебе си снимаш ли селфи? Не. То се едно ръчница. Ох, добре. Ръченица. Сега вече може да разглеждаш спокойно. То май не свършва. Има още малко.
Много. Ще спомена. Да. Да. Камера! Усмивки! Долу и колички си минават. Слизаме ли? Ето го, човека идва. Айде, бабо. Как беше? Хареса ли ви? Да. Определено. Давай. Бабо, О, може ли още веднъж вместо сладолед? Не.